Здравейте! Аз съм Вики и днес реших да ви покажа как да си направите една бърза прическа за училище. Изгледах я в YouTube, но няма да ви кажа кой. А например, ако не сте гледали, изгледате моя видеоклип. Да, предпочитам да ви я покажа. Да, защото аз ги лесна елементарно и може да си използвате като за училище. Да, защото са ви нужни ластички, не са нужни много, ако искате да си хваляте цялото коса, са ви нужни малко повече от определения брой, но пък може да ги използвате шарени, разбира се, с такива малко по-разтекателни. Да, но аз ще я вържа, ако искате по половината, използвате малко по-малко ластички. Една е така тънка фибичка, ако нямате такава, може да използвате една обикновена фибичка. Ако косата ви се чувства отпуснала и не ви харесва. И един гребен. Започваме, като разрешим косата си хубаво. Така гребен вече не ви е нужен. Да, аз съм се разресала. И с тези, които имат бетон, вижте в моя случай моето коса е доста къта и бетонът ми е гъс. И няма възможност да го хвана, затова се пристичват на помощ тези фибички, за да го защипим. Да. Ето така. Първо ще го защипа и ще се върна. Да, няма значение как сте ги защипали. Ето. После разбира се, може да ги направим. И да, нека да започваме. Първият ми път моят беше не много скучен. Тоест, получи се, обаче сега ще се постарая да е малко. Взимаме малко от косата, ето тук, малко кичури. И така гледаме горе-долу да са еднакви по дебелина и по дължина. И слагаме ето тук. И хубаво трябва да ги отделим от съседната коса. Ето и ги връзваме. Това си са доста разтегателни и могат да се разтягат много. Да. Този е розов. Да, ето го. И сега взимате още един. Още два кичури от двете страни. Още по един кичур от двете страни. И взимате още едно ластиче. Хващате с тези още не вързаните кичури. Хващате и долното, което вече е вързано. Взимате друг ластик и ги вързвате и долното и горното. Ето, вижте как се получава. Ето това долното, което вече е вързано, и тези двете отгоре, които не са, ги вързвате заедно. Да, но гледате тези отгоре да са малко по-надолу, да са вързани в края на долното. Първото, нали? Лошо обяснявам, защото... И гледайте къде са ми ластичета, може би има 1 см разлика при тях. Ето да, и ето ги, и моите кичурчета отделни. Да, и така до края. Ако искате да видите цялата коса, правите ето това до края. Ако искате да ви половината, правите го 2-3 и сте готови. Аз забравих да обясня, че ето тези двата ще хванете и другите нови, ето така. И ще ги хванете. Да. Ще хванете тези двата с тези новите. Извинете. Да, и ето готови сме. Аз направих 3. И съм така, първоначално си бях взела ето този спрей за по-лесно разрезване, но не ми трябваше. Да. Сега взимаме ето тези внимателно. Виж как ми се получи като тигър, че може да направи още едно, но не искам да ми става цялото. Така и бавно ги прехвърляме от... Да, но нещо толкова не ми стана, както хората. Това пак ще хвърля. И ще ви се върна. Аз ще да си направя още няколко и сега ще ги направя. Да, приличам на дядо с брада. При мен се получи, драги зрители, сега ще видим как.
Ето вижте трите светли, на който косата му е с кичури, може просто по-светите кичури да ги извади и ще стане доста светло. Да, това беше клипът, хора. Ако ви хареса, дайте повече нагоре и се абонирайте с мен. Довиждане!